Цвети, здравей! Снимам ти тук видео за този фунгицид, с който полях растенията. Ето, казва се Серенада Асо и е на Байер. И съдържа в себе си бактерия или гъба ли, някаква сенна япалачка му викат руснаците. Забравих как беше латинското име. И виж тя какъв мицел образува отгоре. Само май отгоре. Всъщност май отдолу. Не мога да преценя вътре дали има, но отгоре има. Тя се храни с гнила тъкан, каквато има там за разграждане. И искам да ти покажа тук на една орхидея, която почти убих. Тя е, гледай, реанимашка от фузариум. Най-вероятно ще умре. Ама съм я съдила тук в тези кори за всеки случай. И гледай на умиращите корени гъбата какъв мицел е направила. Всъщност разгражда мъртвата тъкан и гниещите корени. Ето където има, виж, тя се е завъдила. Не фокусира нещо камерата, но както и да е. И тук, и тук. Прави мицел тази гъба и яде умиращите тъкани. Този фунгицид го бях купила да си пръскам доматите с него миналата година. Нямаше ефект там за тази болест, с която ги пръсках, и реших да пробвам да полея растенията, без никога да съм го правила до сега, и определено се вижда, че работи гъбата.